Fost acolo, ne sнимаме пак на Clash of Clans. Нищо не съм пипал, брат, просто почвам да играя. Ако имате клан, моля ви закажете ми. Бе, някак съм майна. 4 левел съм. Някакъв скромен клан. Някакъв скромен. Деца втори, трети. Между другото, как се прави клан? Пишете ми. Моля ви са. Хора, как се прави клан? Кой си чил е? Мартин Стекенбърг. Next. Саутхемптън, Фрейзър Фостър не е лошо. Имам само този други. Първо са други вратари, които да вичат спина. Ако го има. Вау, аз не мога да играя. Прав. Хвърлял съм кой на други вратари като Шей Гиван. Да разгледаме, ще намерим ли защото Джак Бътман не е много лошо. Не, няма Джак Бътман. Окей, да видим. Съндърланд, Уест Бром, Бен Дейвис. Не Бен Дейвис, не Бен Фостър. Кой ще прави този клуб? Евертън. Я, спокойно. Защитници. Търпа защитници, персонажи. Няма шалко да търсим. Няма. Колко пари има? То си има FIFA е много беден. Ти сякаш имаш повече пари от мене. Хора, не мога да снимам на FIFA, защото съм мангал. Ще изтрия FIFA и ще почна на някаква проект. Покажем кога си забавна, яка готина. Да видим да ям време. Да изкупи, що съм мангал. Яко му си купя. Кому си купя, ле, кому си купя, ле, 3 минути. Би един хляб не може да купиш. 13 минути. Брата с втори защитник, мале. Розе, басонг. О, супер е! Добре, дай Кейлор Навас! Как е оро? Ще закупим Кейлор Навас, драги зрители. Имам Кейлор Навас. Имаме Кейлор Навас. За да ят. What? What? О май гад. Офсайд, брат. What? Гледай, кои са грозни. Обърнете се към господаря си. Ой, къде е много пари. Овто всяка мама дразни и къде си хвана, моля ви за. Кейлор Навас. Обаче пас не игра, която да играе специално. Не, влизаш, атакуваш, оправиш си. Втория сега ще излезе. Кейлор Навас, Вието и Лео Пасади, Алекси Санчес. Гледай, так, 45 стинки. Мяри ти ръкопляскане. Боже, Кейлор Навас. О, сори, че говоря с него, просто... Какво? What? Ако сложа Бенадил или Бенадил. Чакай, Сенчо. Огъня струва 250. Кой? Огъня струва 250. Лилав еликсир. What? Много мале, брат, бесъм.
Не само Аз да съм си... на трето място клубът. Значи клубът е моят на първо място на трето място. Не го виням. Косичил, искам да атакна. Трети лев. Кой левче той, бе? Първи левче, бе! Как ще го имаш, бе? Той има! Вижте го! Вижте този грозния! Огъня му е лев тук. Вижте, този го има този със сила. Искам да го изтрепя. Искам да го изтрепя. Що ти може да защита? Чакай! Защо? Стоенчо, виж го, той искам да го разтрепя. И Брендан Роджърс. Рейхо, поне ли съм славил, който в момента играе? Гледай, че умея да съм поразмет. Това е баба ми. Крапни име. Виждаме Вечкович. What? Аз съм по-разбит. Пеле. Какво става? Сладко лева, не си малко. Тъжко лева. Три мангалки с ливави коси. Това 9 лева. Лева, има три таки с лева. HR Queen. Barbarian King. Witcher King. Barbarian. Dark Elixir. Това е черен еликсир. Ето, хлънт. О, той си е купил химест, брей. Хвали се, че бил много добър, защото имал Кевин. Майнар, какво? Абе, то с нашето училище ли е, бе? Майнар. Арми. Уау, огънето, кое ли е, бе, майна? 6. Има 2 огъни за барбериени. Абе, зато всички? Ето всички на 50 лева си слагат. Хунта в страни някъде. Ето тя колко има? 4. Добре. В друга стига. В кола правя този клип? Скучно ми е. Много е скучно стоите един лайк. Ама нагоре, палче нагоре, не надолу. Тя не знае къде са позициите. Сложила е защитник на десен халф и е сложила централен халф на десния бек и е сложила Чарли Лион вратар на защитник. Дефанзивния халф на място на защитника. Пак централен халф. Значи сложил е ляв бек и централен халф за нападатели. 12 кили стик. Че много бе, Ваня! Да бе. То сме 51 кили. Браво. Така е, не знам какво правя. Бобо. Стойте, пишете ми коментарите какво правя. След почна да снимам нещо. Правя какво майка. Това беше всичко от мен. Това не е всичко от мен. Това беше всичко от мен. Довиждане и до другия епизод на Clash of Clans. Показали им отбора на Миро. Вижте, четвърто, второ, трето, Пето. браво е!